много доверената им се доверява, а? Или за да се не погодят с людите, що го кинат от честината на всяка плячка. Пу! Па да съм най-детния окаяник, нямаше да се пример да ме пращат като половин човек, който се равнява на цел доносник. Драго, първо ни покани отвора, второ нека да влезем каси моя редо. И четвърто, там ще си речеш. Ако не ти стигнахме да млъкнеш. Що да млъкне, бре, за какво му е тая уста? Боговете са наредили устата да е заговорене, инак от нея нямаше да излизат думи, а грубо, нали така? Кой ни дошел? Какво да обърнем цел? Зима ви се надахме прегоро и спренадахме се, добре ни дошел. Сполай, свидна ви баба. Добре ви начал. Как сте дома? Как и сребра? Как са децата? Родолопаници! Те, заповядайте, кой къде му сгодно. Може да сме сиромаси, но гости знаеме как да срещаме. Гости ще срещате, кога гости ви дойдат. Сега я да съм тук по работа. Пък каква ще е тая ми ти работа и кое време? Княжеска свидна ми бабо. Щом аз да съм тук, друга не може да е. От княжеска по княжеска е. Домакине, сипни вино да пиеме. Домакине, сипни вино да пиеме. Да пиеме. Домакине, да се напием. Да пиеме. Домакине, да се напием. Хайде да потръгнете по мед да вървим. Сега не мой го всички я разлива, нема да ни румейци нападат. Утре ще се ядосва, ще си го всички я раздала. Ние да се за лошото приготвиме, да отмине ли ни на избавлението, да се твашко зарадваме. Бел ми Бог на прага и през прах. Ега! Пак аз ще река, когато човека налети избавление внезапно, наместо бедата, що е очаквал, му става едно толкова мръсно, толкова ядосано, понеже защото за какво да го употреби онова предварително треперене, що е треперил. Внезапното избавление само ни разтуря силата и коравината и ни лошо свиква. Бел ми Бог на прага и през прах. Ега! Други път, кога се тури пак опасност и чакаш беда, мисля вече тайно надаш на внезапно избавление и се приготовляваш да срещнеш тайни видна беда, не както се среща беда, а както се среща избавление. И дори вече така може да свикнеш избавлението, че да ги посрещаш като беда, което е напълно объркване и на редо, и на безредие. Бел ми Бог на прага и през прах. Ега! От мен да го знаеш. Обърка ли се реда, как да е? Трае се. Обаче, речевия се обърка безредието, бее където можеш и назад не гледай. И що от това? Как що? Особено ако чакаш на хотана на княжески пратник с пълна княжеска мощ и княжеско подобление. Затова, кога идем да прибирам княжеската шестиня, я от улов, я от плячка, я от родитба, аз какво правя? Какво питам? Вземам ги до суш, колкото е да се умилко и такова човек. Тебе две, мене едно, па не. Яза никога няма. Така, сине, така. Щом се некой хване да върши нещо, да го върши на цело и без отстъпки. Никакво и нищо. Обаче ще ли ме мразят хората? Не съм против. Па тебе верно ли те мразят? Мразят ме силно и постоянно. Тена, и вие ме мразят. А що е право? Право е. Понамразваме те. Не, че не те мразиме, прав си, но то е защото ти обичаш да те мразят. Всеки го не може твоето. Всеки обича да го обичат, а ти обичаш да те мразят. И ние колко ти направим удоволствието, нали? Мразете ме, мене ми е драго. По-найде се, що да се похвали. Не мойте го, човек е по-горен и от обич и от омраза. Обичат ли го? Арно. Мразят ли го? Парно. Така е или не е? Епа така, ти имаш гледаш и ти цапат всека нощ това и на вратата.
да цапат вратата на княза. И така обилно да я цапат и неуморно. Нема за них ни дъжд, ни пек, ни студ. Цапат! Да не споменавам. Абе, цяла нощ. Къде събират еженощно чак толкова редки лайна, бре? Обаче събират. От мене да го знаете. Щом се нещо сбира, трябва да го има на лице. Не може да сбереш нещо от нищо. Обаче, ще речете, че с враго се обичам. Мразиме се, та не може се тране. Да не споменавам сега, че като ида при княза, он от мен ще дири да разбере кое как е било и кое как не е било. И вие ще изглеждате никак друго яче, а само както е подредя, обясня и наредя. Защото от мен зависи всичко, което зависи и най-вече, което не зависи. Пък аз ще река, по-е-важно да направиш нещо да зависи така, че нищо да не зависи, отколкото да зависи. Претрай поне веднъж пък ти, бе, момче. Претревай, трак ти го казваме, ти го казвам, аз че да ме не слушаш. Трябва да си ги слушаме ние хората, що са за селището толкова много направи. И са заслужили да ги уносим. Айде са празни приказки. Първо, не са празни, второ, са празни към едно, препълнени са друго, с друго и четвърто ще се примириш. Нам ни е драго да те почетеме тук всичките най-първи люди на селището ни. Но така ли, кога преди години ни наследно изневидели са ромейците? Помниме! Тогава и вражеските беха направили засада, по ние не знаехме. И румейците беха кригнали. Да наместо них, надена сме. Кой остана с големия чум и спаси децата на селището? Тогава сме той е беле. Един от румейците беше допливал до члъно. И Драгойчо без да се жали... Ето, боговете му туриха бележка на образо, да му се помни геройството и да се не запора. Никога! Ма какво съм ви толкова много люде? И всеки да беше на моя место, трикратно щеше да люде. Нема така да се умаляваш. Ма, той щото не обича да се пъчи. Арго и аз това го приспадам, но пак не е прав. Да се не пъчи, кой му брани? Обаче нема да се умаляваш. Ама, ние сте гордо сгорден с него, а той... Ама защо се горден? Само за минали работи? Не, а най-вече, защото сме напълно сигурни, че кога затребя нещо за общото, още преди да затребя, що не за общото? Не! По никой начин не си давам роба. Чух ли го? Или ми се чу, свидни ми дело? За негово добро, човече, там при князо ще си е по-добре. И той го иска. Ще иска, кой не би искал там и яденето му ще ядене и повече свети и все големци. Не казвам време навикнала на големци, А там ще е на управен и на главно, и на ред други работи. Ще е там, дето се крои живото. Тук що? Само слушаме, що ни говорят и даваме, що ни искат. Малко ли смят да си говори се главни работи, Дава го вече. Драго, той отначало малко се изрипа човека. За значение се изрипа. Дава го! Не го дава. Отсакайте! Той само иска да ръце, се не го дава с радост и облегчение, а му се къса сърцето. Но сто за общото добро, пак се земплува. Та този достоен и заслужил мъстевил готи сте пропусни да покаже дълбоката си коленопреклонна почет към княза и неговите люде. Такова по-добре от него разбира, че един княз трябва понеже да се разлетява от своите войници. Обикновеният славяни не бива да привика да заповяда, а да се грижи как да се посреща за общото добруване. А на един княз му прилича да привиква как да нарежда на обикновените люди, по какъв най-силен, най-пълен и най-траен начин да се зертат. Това е една много важна разлика. И понеже господарите това живели си тук е всеотдаен и умен, вникне и правомяр, се е напълно в негова изгода да се лиши от робът си. А като го дели на своя управник, той ще даде пример, достоен за подразание и ще посочи колко просълзено се прекланя пред своя велик княз и колко го обича и цени. Чули, свидни ми дедо. И това да исках по-умно и по-всекако не може. Айде, че пладне стана. Път ни чака. Къде е да го завираме? Що пози на тебе? Къде е рекох да го завираме? Па завирай си ме, те
гума ли се гумите? Нема гума, сине, напълно редовен роб си е. Ромеец, макар че и по наша си умее да ломоти. Да забери бъдите. Па вие мене за безумен ли ми имате, бе? Пенюги, па нали, това, ако го закарам на князо, па край ми на бъдещето, бе. Па и на миналото. На всичко край, безкрайен край. Па толкова и право не мога да изтискам. Вие си мислите, че с мен сте се подиграли. Не, с князо се подиграхте. И ще разберете вие кога и как. Фу! Ще разберете вие кога сте с мен гумномели. Да ми приготвите 12 меча. Толкова върдала и на метала. И 4 коня. И муцо, и тиско, и се редице, че те първа рече ревете. 5 коня да ми приготвите. Как 5, Коро? Съвест имаш ли, бре? Бре, Горо, къде хукна, бре? Застани да прати нещо на децата, а? Какво? Да пратим диви чушки? Та да прихванат и те вашите тръвняшко дървени. Фу! Тръвничко дървени! Фу! Много се заголеме. Хайде и него едно големо пу! Да от пу по пу!